Здравейте, фенове на моя канал. Аз се казвам Матей Станев и днес ще ви покажа как да сложите тема на Google Chrome. Влизате в тук, където е историята, където си триете историята. Някои, които не знаят, се намира точно когато се затваряте Google, точно под него. Настройки. Затък настройки. Тук има пише изтегляне на теми, възстановяване на темата по подраздел. Изтегляте тема. Натискате върху него и ще влезе в web магазина на Google, които обичат коли. Например, да се напиша Mercedes Benz. Най-добре BMW. Ето тук ще излезе BMW паркинг, но гледайте да пише отдолу тим. Ето, добавено. Това ще ви стигне. Да, ето е темата, как ще изглежда. Да, така ще се изглежда всички теми. Това ще се стигна. И сега ще видите как веднага ще ми се промени на фона на Google. Въобще промени се една. Това е на BMW. Но гледайте рисунки, гледайте теми, които да са с по-малък режим, да са с малък мащаб, защото вижте как се получи, се вижда само седялката и огледалото. Ето, например, ще това, да. И това беше всичко от мен. Дано ви е харесало. Дано ви е харесал клипа. Абонирайте се за мен и за Minecraft.